Здравейте, хора! Днес ще видите също много малко купи. Парите ще играем с Карл. Ще играем на Дьо. Не. Ще да скочим. И хора, днес ще спечелим едно момиче, където се казва Джес, не е тая, а ета една друга. Джеси, където се казва, не е тая. И хора, искам да ви кажа, че в това видео аз съм много добър в тези игри. И хора, да ви кажа, че сме много добри. Когато взимате киловете, хора, все повече взимайте киловете, защото те са много. Ако не ги взимате, няма да се абонирате за моя канал, защото който е най-гадния в играта. Не мога. Не мога да бия никой. Никога не бам! Пам. Как го е? Аре, бегай на някъде, бегай, моля те, бегай. Браво. И сега ще помагам, и да ще помагаме и сега. Не трябва да се прешна много интересно. Аре, откъде, ко бегаш, бе? Ма ти си най-добрия ли, бе? Как не мога да взимам киловете, ма ще умреш? Не взе киловете, че... Не съм виждал по-друг от теб. И що сега? Не 3 кило стига е. Пак е добре за мене. И пак отключваме така, Джеси. И хора, след 3, 2, 1, нов скин! Джеси! И ето къде е Джеси. Ние ще играем сега. И хора, днеска в това видео много сме добри. Хора, и на миналото видео бяхме много добри, където днеска беше. Хора, ето където иска да ме... Хора, моля. То ме гъвна почти, бе. Аз ще мисля, не мога да направя. Аз не ще му... Не трябва да имам место. То какъв е то, бе? Аре, бе, ко се бите, бе? Тапаци. На задното нищо не приличате. Аре, 10. Аре, отцели го ти, аре. Сега те вида. Дали ще има машинка, бе? То ми се прежна интересен. Не! Машинка, стрелям те, ха-ха! Мога да стрелям, колкото си искам. Аз го направя това. Моля, аз какво представя, бе? Аз ги чупя, бе. Хора, аз как ги чупих? Хора, сега искам да ви покажа какво ги правя вече. Маля. Взимам всичките килове, като подред ги взимам. Маля, това е... Хора, маля. Аз ги щупих. 16 кила имам. Имам 16 кила. Аз ги щупих направо. Хора, кой постоянно умираше? Не знам, какво умира постоянно. Сега ти стреляй та. Не, по-куроко. Не, това по-куроко. По-куроко. Да стреляй го, де. Моля, не.
такава? Какво правиш, изобщо? Ти какво правиш изобщо, челе? Ай, тебе те убиха, маля. Абе, още това го бия и голям ще го бия. Маля, Тата, тук ли? Само губи. Ура, сега. Айде сега умри. Дай пашче. Дай това. Дай му да ти умрат хиловете. Аз ще ти взема хиловете, хайде. Айде бе, купи гърле, нали? Нали искаш да те убият всички, че ти бегаш оттам. Бягай, давай, да се застрелят. Ай, аз съм Джеси съм. Как го е? Умря го е. Какво е добро след това нещо? Що толкова много скинове потреса? Хура... Не, това бе, не искам. Не бе! Не мога да отсегна това. Къде скачва се сниги. Ура, ако е харесал видеото, хайде